Приятели, през този период бих искал да поговорим по важни и приятни теми за всеки човек. В крайна сметка, ние действително винаги имаме какво да си кажем един на друг. Винаги има какво да кажем на нашите близки. И може да изглежда, че няма нещо още по-важно, за което да поговорим след двете последни предавания на нашия канал. Но такава тема има. И тази тема по никакъв начин не е свързана с настъпващите коледни и новогодишни празници. Тази тема по никакъв начин не е свързана с зимното слънцестоене, с началото на новата година. Тази тема е свързана с много, не просто глобална, дори не знам с какъв епитет може да се опише значимостта на този период и това събитие за цялото човечество. Това е краят на последните времена или краят на времената на кръстопътя. И той наистина приключва. Знаете ли, както песачинките в пясъчния часовник се топят пред очите ти и започваш да разбираш, че в нещо не си успял, но в нещо си и успял. И точно сега цялото човечество се намира в този период, периодът на последните времена. И за това ще поговорим днес с вас. Да, приятели, аз също не мога да си представя по-важна тема в момента от темата за това в какво време живеем сега. Ние действително живеем в особени времена. Ние живеем в последните времена, във времената на кръстопът, във времената на човешкия избор. Мнозина вероятно са чували тези наименования, мнозина вероятно знаят признаците на последните времена. Все пак има 6 милиарда вярващи на планетата, а във всяка духовна традиция има препратки към тези времена и има признаците на последните времена. Но каква е същността на тези времена и каква е отговорността на всеки човек в тези времена? За това ще поговорим днес. Ние наистина живеем в последните времена. В това няма съмнение, защото ако се обърнем към признаците, външните признаци на последните времена, то речи иде точно за климатичните катастрофи. И по-специално за земетресения, наводнения, вулкани, изригвания, пропадания на земята. Нас ни предупреждаваха, че пустинята ще цъфне и много друго. И пророците ни предупреждаваха, че всички тези климатични катастрофи ще нарастват. Че тяхната сила и мощ ще нарастват, както и броят им. И точно това наблюдаваме сега. И ни казваха, че тези катастрофи ще доведат до гибелта на човечеството. И точно върху този момент по някаква причина е фокусирано вниманието на хората. И по някаква причина се забравя ключовият момент на последните времена, че последните времена са времената на човешкия избор. По кой път да вървим по-нататък, как да живеем по-нататък, защото така както живеем сега вече е невъзможно. И за това пророците ни говориха за поне два варианта за развитие на събитията. Как последните времена могат да свършат за нас? Те наистина могат да се превърнат в гибел на цялото човечество. Ако всички сме забравили, че сме хора и за какво сме тук. Или това може да е началото на златното хилядолетие. Може да е началото на период на невероятни възможности за всеки човек. Ако изпълним волята на пророците, ако изпълним мечтата на пророците, а за какво са мечтали нашите пророци? За какво изобщо са идвали на този свят? Ние успяхме ли да разберем коя е най-важната истина, най-главната истина, която те са искали да ни предадат? И без някакъв повърхностен героизъм, на твоя въпрос може да се отговори: не, ние не чухме пророците. И това ще бъде истината. При това обективната истина, а не субективното мнение на някой човек
от екрана на вашето устройство. Погледнете откровено какво се случва. Действително, се обърнете към светите писания и хора, моля, не се ограничавайте само до двете най-разпространени религии, исляма и християнството. Моля, погледнете по същия начин в будизма, погледнете в индуизма, погледнете в прогнозите, вярванията, нека да са легенди на племената на индианците от Южна Америка и като цяло и от Северна. Всичко това го има. Има го това описание. Но вижте, преди това има важен такъв момент. Осъзнавайки това, което сме създали, не мога да го кажа по друг начин. Какъв избор сме направили и в каква посока сме тръгнали? Рано е да си ръсим главата с пепел, защото в това се проявява същността на мисията на пророците. Дори стигайки до края на последните времена, човечеството все още има шанс. И този шанс съществува и това е много важно да се помни, особено сега. Разбира се, този шанс го има, ако ние действително успеем да разберем най-главното, най-важното. Всъщност, защо стигнахме до това състояние, до последните времена? Защото това е основното, което ние точно сме и пропуснали. И затова аз предлагам точно това да си изясним. Нека се обърнем към историята. Пророците винаги са идвали в онези времена, които са били наричани най-трудните времена за човечеството или най-тъмните времена, когато злобата и омразата толкова са завладявали хората, че те са били близо до загубата на най-важното, загубата на човечност. И ако вземем този вътрешен знак от последните времена, ето вече говорихме за външния, а това са катаклизмите, климатичните катастрофи. Но вътрешният знак на последните времена е именно най-точният и най-страшният знак. Това е загубата на човечност. И именно това е най-важното, заради което са идвали пророците. За това ни е говорил Исус, за това ни е говорил най-добрият от хората, последният пророк, пророкът Мухамед. Те са говорили за любовта. Говорили са, че най-важното, което трябва да научим в този свят, е да се научим да обичаме Бога и да обичаме всеки човек. И именно за това ние сме тук. Те са ни говорили именно как да не загубим тази човечност. А човечността, това е способността да обичаш. Това е способността да бъдеш любящо същество. Знаете ли, приятели, в навечерието на нашата среща, буквално вчера вечерта, реших да напиша в интернет какво е човечност и да видя какви отговори ще излязат. Защото интернет има способността да дава не винаги точни и коректни отговори. Но знаете ли, толкова ми хареса това, което излезе, бих искала да го споделя с вас. Човечност – това е любов. Това е внимание към човека, уважение към човешката личност, добро отношение към всичко живо. Това е човеколюбие. Човечността – това е умението да почувстваш другия човек, неговия духовен свят, неговите интереси и надежди. Това е доброжелателно отношение към хората и света. Човечността – това е готовността да се притечеш на помощ на всеки, който се нуждае от нея, независимо от неговото достоинство, възможности или социално положение. Човечността – това е поведение, в основата на което стои принципът на безкорисната помощ към другите, доброта и себеотрицание. И човечността е най-висшата добродетел. Това е най-висшето човешко достоинство, защото без нея човекът е само животно. Много ми хареса, толкова е точно. И ето, знаете ли, последните времена, те са като някаква черта, граница. И въпросът е дали ще успеем да преминем тази граница. И това зависи изключително от наличието на точно тази човечност във всеки от нас. И това е най-важното, което пророците са искали да ни предадат. Как да не загубим човечността си?
Те са ни говорили за ценността на живота. Говорили са ни за важността на обединението, особено в последните времена. Нали Исус казва, царството разделено в себе си, домът разделен в себе си, той няма да устои. И по време на проповедта на планината той казва, трябва да обичаш даже враговете си. Той е казвал, че трябва да обичаш всеки човек, защото всеки човек е брат. Той е близък и роден човек. Пророкът Мухамед напомнял за това, че в последните времена, особено в последните времена, дори ако враговете нахлуят в къщата ви, за да ви убият, счупете лъка си, но не отнемайте живота на друг човек. Представете ли си колко важна е ценността на живота на всеки човек? И особено в последните времена, и за нас е важно да помним това. А как се отнасяме към живота? Към живота на нашите деца, на нашите близки и като цяло към хората наоколо. За нас буклукът е по-скъп от човешкия живот в буквалния смисъл. Нали ги имаме тези босове на буклука, барони на буклука? При нас убийството на хора се превърна в най-печелившия бизнес. Ето точно сега, докато разговаряме с вас, убиват милиони хора, милиони деца за нищо. За нищо. Честно, просто е страшно да се изброява всичко, в което се е превърнал човешкият живот в нашето общество. Ние абсолютно сме го обезценили. Но защо пророците са говорили за ценността на човешкия живот? Защото животът е най-ценният дар от Бога за всеки човек, шанс за придобиване на живот. И как ние се отнасяме към този дар, така Бог ни и възприема нас и нашата любов към Него. А какво направихме ние с този дар? Освен живота, Господ даде на хората правото на избор. И знаете ли, тези два наистина безценни подаръка, те са много тясно свързани помежду си. И това, което изброи сега, това са реалностите на нашия свят днес. Те ме накараха да си спомня. Веднъж имах късмета да разговарям с шаман от Перу. Тоест, той някога е бил представител в миналото на цивилизацията на маите. И така той разказа и за времената на избора на човечеството. И той действително посочи тези дати, че след 21 декември 2012 година, според техните вярвания, хората навлизат в период на глобален избор. И той действително го каза. И за мен, знаеш ли, това беше новина. Защо? Защото по това време толкова дълбоко не бях изучавал този въпрос, касаещ вярванията на индианците или коренното население на Южна Америка. И той каза, че има два сценария за човечеството. Тоест, или това е златният век, те го наричат именно златен. Не знам, не бял, не светъл, а златен. Или е краят на всичко. Естествено, аз го попитах, а от какво зависи? Той каза, от хората зависи това. Аз за това съм тук. Моята мисия, т.е. ние се срещнахме на европейския континент, на този континент. Той каза, за това съм тук. Аз трябва да разказвам на хората за това, защото ако те не знаят за това, те няма да знаят какво да правят. Какъв избор да направят. Много хора, каза той, грешат и очакват някой да направи този избор вместо тях. Много хора очакват да се появи Месията, Спасителят, който ще реши всичко вместо нас. Той каза, не, няма да е така. А знаете ли, приятели, бих искала да споделя моето разбиране за последните времена.
Ето аз за себе си, знаеш ли, когато се опитах да направя този опит и ясно да опиша за себе си какво представляват последните времена. Бог е създал хората и ни е дарил с двойствена природа. Във всеки от нас има звяр и има любящо същество. Да кажем така, потенциален ангел. И Бог ни е дал свободата да избираме какво ще развиваме в себе си, звяра или любящото същество. И в зависимост от този избор, след смъртта на тялото, всеки човек отива или в рая, или в ада. Това е абсолютно сигурно. Но има една граница, която не бива да се прекрачва. Ако на някоя планета повечето хора избират да останат животни, отказват да се развиват като човешки същества, тогава такава планета се унищожава, заедно с всички животни. И тук критерият, основният този главен критерий, по който все пак се определя кои са повече на планетата – животните или хората. Това е отношението към човешкия живот. Има ли разбиране за човешкия живот, за живота на всеки човек, като за най-важната ценност в човешкото общество? И ако това разбиране е загубено, тогава това общество просто няма смисъл. То няма перспектива за по-нататъчно развитие. Това е смисълът. Това е за което говорих. Най-ценното, което Бог е дал на всеки от нас, това е животът. И духовният свят ни възприема по начина, по който ние се отнасяме към тази ценност. Има такава мъдра поговорка: величието на всеки човек се измерва с броя на спасените животи. С това се определя и величието на пророците. Именно за това те са идвали на този свят, за да защитят живота на хората, за да дадат възможност на много хора да придобият живот. И благодарение на техните активни действия, благодарение на тяхната помощ, много хора са получили тази възможност. Но сега ние стигаме ето до тази последна линия. Ето ние сме 6 милиарда вярващи, които се надяват, че Бог ще ни чуе, Бог ще ни приеме, ще ни прости, ще приеме нашата любов. И сега имам въпрос. Но как ще застанем пред Бога, пред нашите пророци, когато имаме ракети зад гърба си, които летят една срещу друга? Имаме деца, които умират от глад, от болести. Те умират под развалините на срутените сгради, защото нямаме пари да ги спасим. Ние имаме достатъчно ум, достатъчно средства, за да създаваме непрекъснато все по-модерни оръжия за убиване. Но все още не ни стига нито ума, нито средствата, за да разберем елементарно причините за онкозаболяванията, така че децата да спрат да умират в агония, в онкоотделенията. Това е, с което стигнахме до тази последна черта. И ето въпросът е: ще ни чуе ли Бог? Ще ни приемат ли нашите пророци? Нас, вярващите, които са бездействали, знаейки, че наблизо умират хора, умират деца. А вярващите в това време се молиха за какво? За своето спасение. Ето, всъщност, главният въпрос на тези последни времена се заключава в това, на какво все още сме способни. Способни ли сме, оказвайки се на ръба на пропаста, да се обърнем действително с лице към Бога, да протегнем ръка един към друг и да си спомним най-главното, най-ценното, което всеки от нас има? Да се покажеш като човек. Да си спомним, че сме хора. Все пак да си спомним, че сме хора и за какво сме тук.
Ето, знаете ли, приятели, аз разбирам, че този въпрос отново звучи в главата. Отново психиатъра говори за Бога. Разбира се, нали говорим за последните времена? А за последните времена пророците, Божиите пратеници ни предупреждаваха. При това с невероятна точност, предсказвайки всичко. Забележете, приятели, не учените ни предупредиха за това, но Бог ни предупреди за това, че тези времена ще дойдат. С невероятна точност, предсказвайки кога ще настъпят тези времена, като ни посочи знаците за тези времена и ни разказа чрез своите пророци какво трябва да направим, за да излезем победители от тези времена. За да не стигнем до гибелта, а до разцвета на човешката цивилизация. Затова, да, отново говорим за Бог. И е време да признаем, че без Бог нищо не е възможно. И всяка наука, която се отвръща от Бога, тя се превръща в псевдонаука и започва да служи на злото. Затова ние се връщаме към истината. Ние живеем в последните времена. Няма време да се лъжем един друг. Това е времето на истината. И аз съм толкова уверена в това, защото благодаря на Бога, аз намерих истинските отговори на най-важните въпроси и благодаря на Бог за Неговата грижа и мъдрост, че тези отговори винаги ги има. И търсещият човек винаги може да ги намери. А какви са тези въпроси? Ето, това са тези основни въпроси. Кои сме ние? Ние хора ли сме или сме животни? Защо сме тук? Разбрахме ли изобщо за какво сме тук? Ето на тези въпроси ние трябва да отговорим сега. Всъщност, знаете ли, последните времена те сякаш обобщават това. Ние успяхме ли да се изясним това или не? При това всеки. Ето тук не е възможно да се прехвърли отговорността върху някого, защото общият резултат той се състои от това, което всеки внася, от разбирането на всеки. Ще кажа само следното. Приятели, не се страхувайте от последните времена. Наистина, имахме голямата чест да живеем в тези времена, защото ние сме тези, които могат да променят всичко. Ние сме тези, от които зависи не само много, от които зависи всичко. И знаеш ли, ти добре повдигна темата за прехвърлянето на отговорността. Тук няма да стане. Знаете ли, да запазите неутралитет или да кажете, да му се не види хора, сега не ми е до това. Като цяло някак не се интересувам от религии и общо взето си имам достатъчно грижи, а вие там си решавайте. Какво е написано във вашите свети писания? Вие сте колко? 5, 6, 7 милиарда? Хайде, занимавайте се. Аз ходя на работа, правя бизнес. Уреждам децата си в детски градини, в университети, така че вие там решавайте и ми съобщете, а аз евентуално ще ви подкрепя. И така, приятели, това също е избор. Тази позиция също е избор. И, за съжаление, това не е принос за светлото бъдеще. Когато по този начин, имайки правото на избор, което е дадено на човека по право на раждане от Господа, вие го използвате, като просто правите крачка назад. Вие се отвръщате от истината, но това, знаете ли, е подобно на ученика, който не е отишъл на държавния изпит. Ще вземе ли той диплома? Не. Няма значение, че 5 години си учил за това, 7 години не си дошъл на държавния изпит, където ще те изпитат, ще проверят твоите знания. Ето го изпитат за човечност. Стъпка назад не си го взел. Да, нека звучи категорично, нека звучи ултимативно, но това не са мои думи и това не са мои закони. Нито аз съм ги измислил.
Но ние, вярвам, имаме честта да изберем бъдещето, нашето и на бъдещите поколения. И това е голяма отговорност. И всеки от нас е способен да направи този избор. Дори сега, когато има миг, само миг, преди изпитът да приключи. Знаете ли, приятели, когато си мислих за последните времена, у мен възникна такава асоциация. Ето, аз съм майка. И за мен винаги е било най-тежко да видя как децата ми се карат помежду си. Че не се грижат един за друг, не се притичват на помощ един на друг. Ако знаех, че някой от тях е в беда или има някакви проблеми, а другият е заед със собствените си дела и не му помага, това просто ми разкъсваше сърцето. И каквито и успехи да имаше някой от тях, за мен всичко избледняваше, ако не виждах тази любов и взаимна грижа. Ако не виждах грижата и уважението им към другите хора, това означава, че децата ми не са разбрали най-главното. И знаете ли, не веднъж съм се замисляла за това, какво ще се случи с тях, кой ще се погрижи за тях, когато мен няма да ме има. И ако наблизо останат само хора, които не са разбрали главното. Ето всички. Ние всички сме деца на единния Бог. И ние сме тук на тази планета, само за да се погрижим един за друг. Да се помагаме, да се подкрепяме, да си идваме на помощ. Ние сме тук изключително, за да се обичаме. Ето това е най-главната идея. И ако не сме се научили на това най-главното, тогава всички постижения на човечествата са нищо. Те просто избледняват в очите на нашия Отец. Аз съм сигурна. Пророците постоянно са ни напомняли, че всички ние сме много родни и близки, че всички ние сме братя и сестри, защото във всеки от нас има душа, частица от Бога, частица от нашия Отец. И ето това е признак за истинско родство. Знаете ли, има още едно нещо, което честно дори се страхувам да го кажа, камо ли да си го представя и все пак. Всички, които са родители, мисля, ще ме разберат. Опитайте се да си представите, но това действително е много страшно, че децата ви се убиват един друг. Това, вероятно, дори няма нищо по-страшно от това, което може да си представите. А ние го правим. Ние се убиваме един друг. Ние се убиваме в действителност. Ние се убиваме всеки ден в мислите си, когато се сърдим един на друг, когато се пожелаваме зло един другиму, когато се мразим, изказваме претенциите си. Ние се убиваме непрекъснато. И при това се надяваме, че Бог ще повярва в нашата любов. Знаете ли, много бих искала акцентът на днешния ни разговор все пак да се измести. Акцентът, че последните времена са присъда, към това, че все пак последните времена са преди всичко избор. И това е тази отговорност, Саша, за която ти говореше. Така че все пак ние да намерим в себе си това най-важното, което ценим, което действително е най-важното за нас. Защото колкото и дълго да живея, колкото и години да работя като лекар, ето толкова години вече наблюдавам, че без значение какви материални блага има човек, без значение какви висоти достига в своята дейност, но ако в живота му няма любов, човек е нещастен. Всички страдания са поради липса на любов. Любовта, това е единственото съкровище, което можем да вземем със себе си в вечността. Любовта е единственият пропуск към Божия свят.
Любовта, това е най-важното, което трябва да се пази винаги, навсякъде, във всяка ситуация и във всеки свят. Любовта не може да е към един човек. Любовта не разделя. Любовта, това е състояние, в което сме способни да правим добро и не сме способни да правим зло. Всъщност злото, това е липса на любов. И много ми хареса това определение, дадено от един много мъдър човек. Любовта съзидава, любовта обединява, любовта е милосърдие, тя винаги бърза да помогне, любовта действа, тя винаги действа. Ще кажа като лекар, че любовта е единственото нещо, което може да ни защити от лудост, от глупост, от недоразбиране, от омраза, от войни, от всякакви конфликти. Това е единственото, което може да ни предпази от смъртта. И това е най-главното, което сега може да определи нашето бъдеще. Нашето истинско щастливо бъдеще. Това, за което винаги сме мечтали както за себе си, така и за децата си. И действително, в последните времена, всъщност, изяснявайки си причините за климата, ние бихме започнали да разбираме, че последните времена са преди всичко огромни възможности, а не присъда. Това действително е така и сега аз не фантазирам, аз се опирам на научни факти и много от тях вече бяха представени на многобройните конференции, проведени от доброволците на Съзидателно общество. И това е много интересно. И представете си, приятели, всъщност знаете ли какво се случва сега? Всеки от нас добавя своя глас, своето решение към окончателната присъда, да бъде ли това човечество или да не бъде. Всеки от нас сега добавя своя глас за живота или за смъртта, за гибелта на цялото човечество или за разцвета на цялото човечество. Представете ли си каква огромна отговорност сега лежи върху всеки от нас и представете си колко всъщност сме избрани. Ето защо мъдрите хора са казвали: дай Боже да се родиш в последните времена. И не дай Боже да се родиш в последните времена. Те действително са осъзнавали тази огромна отговорност, но също така са и разбирали тази невероятна специалност на всеки човек, който живее в последните времена. И днес бих предложила да погледнем на последните времена като на точка, която ще поставим в нашето невежество, в омразата си, в недоброжелателността си един към друг, в недоверието си един към друг. Бих предложила да вземем решение, да погледнем на последните времена като на последния период, в който хората живеят като зверове. И да обърнем тази страница, за да стъпим в златното хилядолетие. И това е абсолютна реалност. И това е наша истинска перспектива. И за тази перспектива са идвали пророците. Нали Бог е най-висшата мъдрост и най-висшето милосърдие. Нали Той не ни е изпращал пророците, за да ни разкажат, за да ни предадат присъда. Колкото и да тичате, каквото и да правите там, но ето ще дойдат тези последни времена и край, следва присъда. Стойте и чакайте. Те нали не са идвали за това, това е глупаво. Пророците са идвали, за да ни кажат как да запазим живота, как да докажем любовта си, как да отворим огромни перспективи за себе си и децата си, за милиони поколения. Ето така бих искала да погледнем на последните времена и към това решение да призовем всички хора. Така повече ми харесва.